Ако твоето дете се изпотява в количката, то това видео е за тебе. Всяка една количка е създадена от производителя да бъде с изкуствена тапицерия. Тапицерия, която спарва детенцето изключително много и то се поти още повече от нормалното. Аз ще ти представя нашите постелки, които предпазват бебенцето да не се изпотява. Да, разбира се, то няма да спре да се поти, но ще предпазим гръбчето на детенцето и ще лежи на памучна постелка, което е 100% памук и е най-щадящото и добро за твоето детенце. Освен за изпотяване, тази постелка може да ти служи за по-голяма хигиена. Всички знаем как се цапа дечицата и трябва да се сменят, да се пере количката често, така че постелката предпазва количката. Сега сме пуснали промоция от 18 лева, която включва постелка плюс подарък възглавничка пеперута, защото ние мислим за удобството на твоето детенце. Цветовете са точно 4: тюркоаз, лилаво, бежево и бебешко розово. Ако искаш и ти такава постелка, подарък, пиши ми.